Оставка! Мафия! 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 Кръци! Ако не викаме всички и говорите с нас, може ли да отговорите на всички хора, които са? На всички няма да може. Но няколко въпроса. Да не се качваме горе. Никой няма да се качва горе. Как дойдохте на власт? Как дойдохте на власт? Мен ме интересува, предполагам, че повече хора ги интересува, защо се назначават министри и замминистри, за които вие нямате никакво понятие. Кои си, откъде идват? На които дори не им знаете CV-то. Не сте момент. Защо се назначават хора, които вие не знаете за какво става въпрос, откъде идват и кои са те? И хора с семейни обвръзки помежду си. Имаме ли някакво достоинство? Трябва ли да следваме руснаците, които ни дават пример? Трябва ли да следваме гърци? Трябва да следваме французи? Трябва ли да бъдем нация, която да се интегрира в Европа? Или трябва да бъдем сополи? Или трябва да се назначават перски и разни бандити и разни хора били в затвора? Извинявайте, момент. Ако може, кажете те са. Поех управлението в период на остра политическа конфронтация. Кой я създаде тази? Чакайте, моля ви. Това е друг въпрос. Това е исторически въпрос. А не е исторически. Мога да отговаря, но не мога да ви надвикам на мотивите. Сега, когато поех управлението, имах приоритети, обявени в парламента. На втория ден започнаха протести. Срещу какво? Защо Пеевски е с достъп до строго секретно преди да бъде гласуван? Защото един месец се разиграва картата Цветанов като маймуни, т.е. смятате, че български народ не е достатъчно интелигентен да види, че това е прак в очите, да се завърти месец-два, докато се договори, не вие, но вие дори не знаете кой ви слагат, докато се завъртат нещата. Но българският народ вече еволюира. Тези всички хора са компютърни специалисти, тези хора са инженери, те са интелигентни хора. В Париж протестират, в Берлин, във всички градове. Тоест българският народ вече еволюира. Не е този народ, който смятаха турците, че ние сме. Нека кажа да той се пак. Да, извинявам се. За втория ден започнаха протести. Да, направихме няколко грешки кадрови, които веднага отстранихме. Можете ли да кажете кои са грешки? Момент. Не е така. Грешка оставка не е. Защо? Защото човешко е... Момент, да не викам. Човешко е да се бърка. Един път, два пъти, три пъти. Да се бърка всеки ден. И да не се поема отговорност. Оставка! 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 Трябва да оставка! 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 Мафия! Оставка! Мафия! Мафия! Оставка! Оставка! Но трябва да се държи. Отговорност. Поема отговорност. Отговорност трябва да се поеме. Отговорност някой трябва да поеме. Само грешки правят и никой не поема отговорност. Не да размиваме отговорност. Чакай, Чакай, грешка не е всички говори. Следващия. Смятам, че никой не е застрахован от грешка. Аз съм работил дълго време в централната администрация на различни позиции и за съжаление ви казвам, всички правителства са правили... Оставка! Оставка! Оставка!